Казвам се Дора Керанова, съпруга съм на Сашо Керанов, който през 2009 година, когато се прибира от работа, катастрофира с такси. Две таксита се сблъскаха на улица Гладстон до Младежкия дом в град Бургас. Едва миналата година научих от мои роднини за сдружение СОС БТБ, към които се обърнах, тъй като чрез тях получихме обезщетение парично от застрахователите. Препоръчвам на всички пострадали при БТБ да се обръщат към сдружение СОС, защото те наистина помагат.